Дай дума, дума, дай дума, дума, дай дума, дума, дай, така е в България. Дай дума, дума, дай дума, дума, дай дума, дума, дай, парите са ми мания. Гледана си, сваляна си 100 пъти поне, с най-голямо декоте и ме караш да ревнувам, щом с валките ти чувам. Гледана си, галена си 100 пъти поне, с най-голямо декоте и ме караш да ревнувам, щом с валките ти чувам. Сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Следващата стъпка е домашно порно. Кой ли ще посегнеш, сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Ще правим ли порно? Сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Следващата стъпка е домашно порно. Кой ли ще посегнеш, сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Ще правим ли порно? Хванала си 100 мъже за подвижно портмоне. Всичко живот ти налита с теб, му идва апетита. Гонила си, хванала си 100 мъже за подвижно портмоне. Всичко живот ти налита с теб, му идва апетита. Сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Следващата стъпка е домашно порно. Кой ли ще посегнеш, сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Ще правим ли порно? Сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Следващата стъпка е домашно порно. Кой ли ще посегнеш, сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Ще правим ли порно? Дай дума, дума, дай дума, дума, дай дума, дума, дай, така е в България. Дай дума, дума, дай дума, дума, дай дума, дума, дай, парите са ми мания. Романтична вечеря, скакат и валса, изправени бутилки, обърната маса. Госпожата с брадата, верно ли е гей? Най-добре да питаме Иван и Андрей. Шефа не запълва, само разширява дупките в тая държава. Гледахте ли с нощи звенета горещо? Някакви колежки целунали нещо? Сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Следващата стъпка е домашно порно. Кой ли ще посегнеш, сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Ще правим ли порно? Сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Следващата стъпка е домашно порно. Кой ли ще посегнеш, сама ли ще си легнеш, това е вече спорно. Ще правим ли порно?